тук в Паламарци, за да снимаме капански традиции. Защо определяте себе си като капанци? Ами, капанци са, защото това е една етнографска област в България, капанци, предимно Разградско и в Търговищко също има няколко села. Паламарца е също капанско село. Тук се говори на типичен капански език. Капанските традиции са, че капанците са един много трудолюбив народ. Могат всичко, вършат добри хора, гостоприемни хора, трудолюбиви хора. Това са капанците. Ще ви попитаме откъде идва наименованието. Една от версиите е, че на самите престилки, тук, това е на кръщи, имало е и много капчици и оттам капка, капанци. Споменахте, че има и друга версия за наименованието капанци от думата капан. Капан за Никифор. Капанците му устройват капан и оттам идва и капанци. Войската просто прави капан, за да може да се превземе врага и оттам идва и капан и капанци. Каква е атмосферата по бъдни вечери Коледа тук в Паламарца? Ами, атмосферата е много вълнуваща. Всички хора, по-възрастни хора, приемат децата си, внуците си от други градове, идват, спазват си капанските традиции, тук обичаите, с постните ястия, веселят си. Сега аз да ви река на майките ви съм казвала, ама на вас да ви река. Кът съседни веднъж на синията не се става. Щот караконжилите ще унищожат житата и няма да има ляд. Тъй дето ми не се страло, и то тъй са и казал. Пък и по старите баби и дядовци знаем, че умрелите през нощта уж идели да си апнат. Дали истина, дали ние не знам. Никой не ги видял, ама тъй са и стигнало. И да ви кажа и друго. Те с моми много се поглеждат на друга, не знам. Тъз вечер, който си пожелай нещо, сбъдва му се, да знаете. Синца се вземете от всичките ядената. Рано ли се вечеря на бъдни вечер? Ами, рано се вечеря и бързаме, дядуша каже, ещи по-бързи, да си лягаме, че коледарите да ни сварват нали, на крак и будни. Защото се носи, че на бъдни вечер караконжулите и злите духове са свободни и се движат свободно. Само коледарите могат да се движат. Те са пратеници на Бога, за да известят, нали, и да навестят всички стопани. И дори ако са наложени малки деца, налага се да излезем. Дядо, като излезе с нас, ще каже, наведете се, да ви видят караконжилите и злите духове. Приведен се отива и се връщаш приведен. Кой направи тиквеника, Мабулка? Моя ли или на леля ти? Аз го правих, бабо, аз го правих. Ама и на леля не лъжи, и той убав. Много убав. А начи, бабо, още едно парче. Дай, бабо, дай. Дядо, начи и на тебе. Я да видим Николчо има ли, че той от радост покрай парата и се забрай. Забрай, дай, де. А на Николчо и от тиквенико. Ристи, Ристи, на тебе има ли? Ана и на тебе. Бач, скива ли? Айди на мен, Дай на тези. Ще повториш ли? Дай на тези кучима. Дай на мен. Дай на момчета, че работа ги чака. Тейко, начи и на тебе. Ти още вино пиеш, ама наса подслади. То ще вари булка. Мезе. Айди на здрави на всичките. На здрави, Гало. На здрави на синца ни. Да сме живи и здрави всички. Живи и здрави. Дядо, ама много убаво вино сме направили. Убаво виното. Кът ни учиш как да го режем, как да го пръскаме, да го вържем, да купаем, изгоним и маната. Виното убаво, ама и ви работите. Гледате си работата. Аз ще взема за дядо, тейко, да надгледам животните. Че... Убаво, дя. Убаво. Мале, ти от пиперенцата взе ли си? Боле е правилата с година. Да, боле ти много боле направил. Ама те с моми, ко се побутват? Я виж там ти. Чакай, майка. Коледарите, майка кваса рапта, се усмихнати, те побутват са. На масата ни поглеждат, биля ръците им празни. Послушват са веки, мале. Но днеска, като четал мислят обед им Реков,
че ще додат, кът са на един до вечера коледарите и те взема да се побутват, позаслушват са, гледам ги. Те ви четири трябва да тракат за тесно, но мам ти ви убей. Защо са толкова сплутени хората в този състав? Какво ги свързва? Ами може би капанското, защото капанците са и много добри хора. Самодейността, пеенето, игрите са в кръвта им. Изявите са на лице. С най-много изяви сме в общината и в района. И сме на първо място на много фестивали. Обичат си капанския дух. И държат страшно много на него. Стеване! Кажи ме, дядо! Няма и да отиде ми и да се събират и коледарите, ба. Ще одим. Ам че яде, закъснява ти много. Тръгваме, дядо, тръгваме. Наведи ни да излягвате, да не злезе ти прави. Той децата да слушат, да мпалуват. Убаво, убаво, тръгваме. Каракончелите ще ни изтръшкат житата, гладни ще одим. Наведи ни. Маля, маля, тате, пък кака иди да ме види? Уу, нека додите, дичата доди ли? Уу, леля шадунце, дичата сега очумени от Гаврово шадунце, дичата. Айди, айди. Мале, тате. Добър вечер! Добър вечер! Добре дошли! Заварли! Вуки на вас! Добре заварли! Ами, нали поръча мармаля да донца дечата, като си додат от Габро, от Шумен, те, що там няде да видят таква сколада. Ти много пораснали, мамайка. А, пораснали, ами, я не шива му мастана. Аз и дете си да си сядам, сядам. Апнете малко. Айди, ще апнем помалко. Ни шапнем, мале, ама знаеш, че аз чух коледарите и издонесла като пеят. Да. Штефан и Иван заминаха я. Буки, те с моми готови ли са? Сега коледарите ще додат. Я ги погледайте малко, какво са побутват тук. Пък ви вижте той кравайо, там сушените работи, пригответе, че и сега ще почукат. Ти, Мария и Пенка, от кога чакат коледарите, мале? Ама и ние сме готови, и кравайо сме нагласили, и кулачата, и гевреците, и ябълки буля нагласи. Има какво да им дадем. Тъй, тъй, момите, виждам аз, очите им на къде гледат, към портата гледат се. Но за той съм ненима. И ви сте били такива. Чакат ергените. Цял ден мале са ги сдосват. И на едно огледало сидят. Посред нощ идват котките, пратениците на коледарите, почват да хлопат на портата и викат: «Бай Кирчо, бай Кирчо, коледарите идат, ставайте, събуждайте се!» И те ни събуждат и нас, децата, и ние ставаме, коледарите идват. Те са хора, които благославят стопанина. Нали... За богат урожай, за всичко да има. Смята се, че като влязат коледарите в дома, значи те са почели стопанина, доволни са от стопанина, но те влизат и в дом, в който примерно нещо изгрешил стопанина. Зато и в тяхната молитва се казва: много попяхме, малко погълчахме, значи стопанина не са сърди на коледарите. Наистина, хората тук в селото очаква с нетърпение коледарите, като те го приемат като нещо радостно, весело, че следващата година, след като в тяхната къща са присъствали коледарите, ще им бъде хубава годината, ще им се случи нещо хубаво, така че приемат на драго сърце коледарите. Ходил ли си коледар? Ходил съм. Колко души е коледарската дружина? От 15 до 30 човека. Тогава с хората бяха частни, меракли и сърдите остава, който не дойде от тях. Водихме всички къщи. Как сте се обличали? Как сте се подготвили за коледуване? Капанска носия пак. Капанска носия. Събирали ли сте се преди Коледа, за да разучите песни? Правим, учим се как да пеем, как да влизаме в хората. Тогава нямаше ток. С гръбженички светя и бабите ни чакат на вратата с голямо желание. Зададе се коладе, коладеле, тъмено облако, коладе, коладеле. И до облака коладе, коладеле, любах ми како. Дичата! Тате даря коладе, коладеле, від привіт кавай, коладе, коладеле.
ладеле. А добре сте ни дошли, момчета. Добре, Петре. Отде идите сега? От другата мала, от Кожендек. О, далеч, далеч. Далеч. Сега ще дойдем на Кръста Поляна. А да чуем благословията ви сега. Марио, я дарувай царю с кравайо, че да се кажат благословиите. Слава, слава, дружина! Къде път пътува, къде друм друмова. Додохме у къщата на бай Петре. Малко попяхме, много погълчахме. Помислихме, че той ще се сърди, но той не се сърди. Радва се, обрадва се, хвърля се, подхвърля се, като риба удълбочина, като соколова височина. Него Бог го е надарил сливичка, на нивичката крушчица, на крушчицата люлчица, на люлчицата малко момченце. То расло по расло, баща му го пращал по витороги козици. То не пасло витороги козици, а бягал по чернооки момици, като баща си на млади години. Амин! Амин! Айде сега, момчета, кажете вашите благослови. Стопанино, колко здраве от тази градина, толкова здраве на вашата къща, на този дом. Да бъде, дружина! Да бъде! Стопанино, през двора ти да минат три ряки. Първата ряка, прясно мляко. Втората ряка, златно жито. Трета ряка, руйно вино. Да бъде, дружина! Да бъде! Да бъде. Стопанино, още желаем пълна къща с дичица, пълни кошари с агнета, пълни обори. Теленца. Да бъде, дружина! Да бъде! Стопанино, тебе славим с полука. Славим тебе с гостоприемство и почет. Да бъде, дружина! Да бъде! Момчета, уба благословие казах ти. От вашите уста, у Божи уши. Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Ние имаме две моми от тази къща. Че можете ли да ни изпеете една песня за мома? Може. Да, как да можем? А да чуем сега. Малка и мома град градила коладеле, на две вейки и две ябълки коладеле. Градила глава и три дни коладеле, на две вейки и две ябълки коладеле. Два дни, три дни, три години коладеле, на две вейки и две ябълки коладеле. Загради го седна вътре коладеле, на две вейки и две ябълки коладеле. Да си шие си тенгерге коладеле, на две вейки и две ябълки коладеле. По колко песни сте изпявали на къща? По една, защото няма време. Тогава 43-та година Паламарца имаше 3500 жители, 1500 къщи. Кога ще ги изводим за едно нощ? Не може. Пак с каруци. Те пеят според къщата, в която влизат. Като влезат, примерно имат момче, пеят за момче. Като отидат в друга, стопанина има момичета, пеят за момиче. Баба и майка ги даряват, хляб им дават, брашно, нали, сушени плодове, сухи чушки. А кой каквото има? Пари, дрехи, слагахме едно бури на карусата, ората дарява вино. Те са всички дарови, които събират коледарите, не ги разпределят помежду си. Значи, отделят си една малка част от тях, за да празнуват Коледата и тяхното посещение на домовете, нали, на къщите, в които са ходили, а останалата част се обявяват на търг и разпродават. Другото го продавахме за дарение на селото, да се правят чешми, стаичката там на гробищата. Помага на бедните, тези, дето имат много деца, пък са вдовици. Те дават за помощ на селото. От стопаните събрано, пак за стопаните. Убаво, убаво! Ей, момчета, убай благослови, казах ти. Убай песни изпяхте. Булки, дайте сега, дарете те с коледарива. Айде сега. Айде, Пинки, раздай кулачата, кравайчата.
Ей, хубава и кривайчета, бе. Ама и гумата ни убава, и гумата! Убава, хубава. Ами, как да не убава? Щедро семейство! И трите ни моми са убави, аз пък ще ви дарувам червени, кът нашите моми ябълки. Е, дано, дано. Айде, дано. Кузи оре, сенца. Оре, сушенки. Кот има? Кот дал Господ. Още много ли шалати тебе, момчета? Бе, имаме много места. Селото голямо, докато го обиколим. Дядо, пак дай на пара, бе. Ще дам и на пара. Дай па пара за да се... Не съм я турила, ама голяма пара съм приготвила, ама само да не паднала. Не може се намери си я. Браво, вай, Петре. Искам да ви кажа нещичко. Пари, като съберете и малко, ако артисът, дайте да оправят тъс голямата чешмава. Ще дарим, ще дарим, ще дарим. Малко от вас, малко от нас, да я оправим. Сам да съберем. Той да стане. Той да стане. Сега има ли още да водите някъде? Има селото голямо. Селото голямо, много. Много места има да водим още. Аз ми, царю, за изпът да загрявате. Здраве, дружина! Здраве! Здраве! Давай, царю, да тръгваме! Хайде да тръгваме! Голю Иванце, утре да дойде на голямото еро! Ама да вземеш и момите! Няма да забравим, царю, няма! Синките ще дойдем, цялата къща! Пак на вас, сплай ви! Хайде, момчета! И на другата Коледа, пак да дойдете! Да дойдем, ще дойдем! За да те се коладе, коладе, тъмено облако, ладе, коладе, из облака, коладе, коладе, юнак вика, коладе, коладе, стой, почакай, коладе, коладе, да те даря коладе. Ще ти играят някой западе. Да те даря коладе. Коладе. Бит привет, крава и коладе. Коладе. Руйно вино. Коладе. Коладе. Вака ловен. Коладе. Коладе. Защо хората толкова много са се радвали на коледарите? Защото традицията не трябва да се загубва. Само заради традицията. Коледарска традиция, Нова година с урбакари, Лазаров ден. Как завършва празника? Празника на другия ден на Коледата, за да заколят прасето, те трябва да са с марсет. Правят капан от две цигански керамиди с едно чаталче и с едно конче. И отдалеч седат, вътре слагат приманка да влезе връбче. Като влезе връбчето, дръпват чаталчето и капанчето се затваря. С това връбче те го оскубват, значи почистват го, запичат го на жърта и по едно кокълче на всеки го дават да се оближи, за да се смърси от поста, който са карали коледния пост. И след той вече колед прасето и след обеда се прави хоро на Мегдана. Всички ли отиват на това хоро? Е, който може да върви, младите отиват. Пък и като нас, по-старите, и те отиват отстрани да гледат. С хора, три дена Коледа да правим. Тогава свободен народ, весел, много народ. Младите булки дарят и ни големи кърпи. Меса ли са казват, от тук чак до тук. Щото са оженени, пък тези дет са женят, карят ни от тях на гощаване. Бе, това беше весела работа, бе. Днеска е Коледа! Ура, селени! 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 Всички са на урото! Thank you.
чия помощ разчитат колективите към читалище Искра в Паламарца? На първо място кметство село Паламарца в името на кмета на селото ни господин Милчо Петров. Имаме си и други спонсори. Един от спонсорите е Пенка Димитрова, която живее в Канада, но си е типична коренячка паламарченка и ни е помогнала много за читалището, осигурена ни е средства за компютри и така тя ни е един от сериозните спонсори. Други спонсори е Бойко Колев, Конди Фрут, Стефан Радев и още доста земеделската кооперация към селото. Има доста спонсори, на които благодарим, че ако не са те, ние не можем да си провеждаме нашите мероприятия и да, читалището да развива такава богата дейност, каквато и развиваме в момента. Нека да пожелаете нещо на нашите зрители сега. Ами, искам да им пожелая първо да са весели и щастливи на Коледата и на Бъдни вечер, да забравят злото, да помнят само доброто, да спазват българските традиции. Те са едно пречистване и за организма. И поста, и блажението. Най-всичко да сме мирни и щастливи, радостни, весели, засмени. Нека да са всички живи и здрави и да прибъде във вековете този празник. Отиваме. Буки, вземете дечата и ги приберете тази вечер. Айде, мръкна са вече. Да си тази. Айде, Пенка, Марио, где сте, Мари? Тук съм, айде. Бържи вас, Мария. Мария, бъде. Мария, бъде. Марио. Баба е скрива. Аз на барабан е шарлик.